Здравейте, белки! Аз съм Пламен БГ и днес ще снимам с Мафията БГ, брат ми, Сори Гошо, и ще снимам как се започва оцеляване на Майнкрафт, защото... Някои хора може да не знаят как се правят някои неща И днес ще ви покажем от първа ръка. Първо влизате в Майнкрафт. Дай да я покажем. Ти не си фана от мене, Пинди. Пинди, фанал съм от тебе. Неба. Извиняйте, може да псувате малко. От началото на Майнкрафт, ако ви крашне. Краш, майка ти да е жива и здрава. Ще ходиш към моето село, ще след джаз на стената. Защото искам. Проблем. Много голям. Бай да те момент. И ще играем днеска с... майка ти. Майка му ще Го направите тебе. Майка му ще еба, крашна ми всичко. Ще играем с зомбита, да знаеш. Хубаво. Добре, аз съм тук. Гъщо съм вътре. Дето знам, И как смяташ да стигна до тази тъй наречена хубава кула, жигула? Не знам с купон. Ти си по тази работа. Аз тям да убия вещици за отвари. Чакай малко. Кой е? Къде е вещицата? Къде си ти? Хундя. Скажи, къде е вещицата? Да не е избягала от моите пътички. А майка му ще еба. Виждам къщата на вещицата. Помощ! Мамка му. Помощ! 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 Чакай. Майка му. Айде да те еба. Ти изобщо не бъдеш нищо като хората. Това вече почна да купая. Виж Сони! От ФБР сме. Къде сме от ФБР? Извините. На здраве. Ако някой може да ми каже на здраве, без Мафията БГ, който гледа клипът, няма да е твърде късно, хора. Да. Може да е късно. Няма да е късно. Една седмица ще качим клипа, ехо. И си в капан. Гледай сега. Басът това. Супер! Защо имаш едно сърце? Защо имаш едно сърце? То спък. Взе да си построим къща тук до вещицата. Това ще ни е нашата къща. Поза мен крафтинг тейбъл. Поза мен това. Това сме го дадели? Не. Ама поза мен това, нали? Да. Кръв, маля, пускаш вече кръв, Изчуках. Чек, вещицата трябва да е тука. Този ще намерим. Хайде сега. Имаш ли работи за кирки? Да. Хубаво, напред. Ще ни трябва и храна, ти отиди за храна. Бързо Аз отивам. Иначе няма да получиш кирка. Добре, тук са ни цветята. Значи сега на къде да хукнем? Там. Имам втори крафтинг тейбъл. И това е лошо. Да. Да не забравяме, че сега ще ги учим как да оцеляваме Майнкрафт. Добре. И сега, ако намерите село първо, обедете градинки да шушкае. Да. И без това се вилиджерите ще ви ги насадят отново. Без да давате семена. Да, но тук няма хубаво нещо за
Ядни. И уби градинките. Ще видим отгоре. Бинго! Ще ядем и ще серем. Много искаш. Аз намерих айран. Бонът. Сериозно? Айран! Моля трябва айран. Много искаш. Дай Са ми. точно 3 май. Чакай, 3, 4, 5. Абе, босън ги. Купай. Аз няма клас. Аз не съм умряла в дупка, бе. Ето, пак ми ги купаят. Видяхте ли, хора? Да, без да идаш нищо. Ти провери дали дават оферти. Отка. Да, ама разбира се. Пидерас, майка ти дай ба. Абе, виж. Не ги убивай, гледай. Как се дадат? Задържаш на тях. О, добре. Никой не си ги взимал. Не. Ялотка. После занимавам с тебе. Айде. Айде, дай ми да ям. Ще дам. Ще ми дадеш стилой. Ако не ми давам 24 моркова за една кирка. Аз точно имам 24 моркова. Аз ще ти дам Здрасти. кирка. Добре, искаш ли да договорим за нещо? Искаш ли? Покажи. Ние ще сме се. Бързо имам 2 бучета и половина. Значи не мой. Не може, добре. Пуньо. Айде. Дай ми, аз ще ти дам една кирка. Ай, то спадна съм. Каменна. Айде ги. И на тебе, и на тебе. Ей ги морковите, дайте това айран. И кирката. Само той? Ти дам тъпшница. За 3 айран. Чорт ли си, бе? Не са продава. Тогава ще намеря сам. Да, с моята кирка, нали? Ще идеш това дета съм направил. Дете Дета съм го изорал. израл си ръце. Изорал го. Всеки си има негова къса, чули? Не. Добре. Всеки си има негова. Няма да спа с тебе. Слайм блок! Слайм! Силен слайм блок! Ей го там. Давай, би го! Би го! Бил съм. Кучко! Омага! Ражда малки кучки. Бил съм. Кучко! Колко зънки имаш? Аре, ой, взели ми работа. Само дзънките. Сега ще ме надеш от дзънките. Може да си направим собствен слайм блок. Сериозно? Аз знам повече от теб за Майнкрафта. Дори ще ни останат. Колко има? Той е за теб. Колко ни останаха? Ние, човек. Значи сега, от тука... Може да се скачаме. Не трябва да е от високо. Да. Тука дзънки. Не, постави го и тука. Ей тука някъде. Постави го и тука. Добре. Постави го тука. Да. Лиани. Се покачим по тях и се изстреляме. Разбира се. Много мислех аз. Жу! Ама аз не целих, бе. Оп. Бахме. Бахме и ти не оцели. Това е най-трудното нещо в Майнкрафт. Да оцелиш един слайм блок. О, да, аз го оцелих. О, дай. Майка му ще иба. Айде, аз паднах на слайм блока. Хора, ако мислите, че това е бък, това си е бък. Ако не искате да слушате по МБГ как реве, дай. се абонирайте за нас. Ти си гаден. Еди това да говоря, хора. И мисля да си взема малко гъби. Взимам слайм блока, педерас.
всякакви. Ще ти го открадна. Ще ме откраднеш, ме. Откраднеш чипа. Имаш ли гъби? Имам. Дай ми една гъба, аз ще дам 2 пръчки. Искаш гъба? Не искам слайм блока, бързо. Не ма карай да чакам. Чакай, сега ще дам гъба. Не бе, той са моите. Не ги пипай. Босната, добре. Аруа, човек! Не са моите, няма ги пипаш. Босната го загубил. Бе, бах съм толкова зле. Бозе да и че си много грозен, не мога да гледам. Къде ти да си? Сега си взел слайм блока. Точно да и си мислех. Събе откъде не завършай. Сега това си го взел. Бягай от кой? Вземи цветето е. Имаш ли цвете от себе си? Синьо ли? Не съм го виждал. Басната. Чао. Федерас. Кирката ми няма мене. Билен беги, мафиот беги. Кирката ми я няма. Натя, гейчо. Або, Минди. Ти моли, бе! Пидерас. Батак. Май... Не е много трудно да се оцелява на Майнкрафт цяло. Не, всъщност е много лесно. Колко минути за сега клипа? Колкото си искам. 11:43. Търся си 3 айрон да се взема. Край.